Наталия Кобилкина побърка зрителите и самата Ивка Бейбе, нещо, което е трудно да се случи, с обяснението си за свирките или фелациото казано терминологично. Част от разговора между двете бе пуснат в мрежата преди часове и разбира се, акцентът бе именно върху тази щекотлива тема как жените да побъркат един мъж. Наталия обясни на Ивка, че имала една приятелка, която й се обадила за съвет и я попитала какво да прави, за да плени мъжа, с когото излиза, но не била сигурна, че той я харесва също толкова, колкото и тя. Казах и го кратко падаш на колене и смучеш. Това е, не е сложно, просто е, тя се сащиса малко, затова се наложи да й го повторя падаш пред него на колене, поемаш го в уста и смучеш, обясни Кобилкина, а очите на Ивка Бейбе се разшириха от изненада и предусещането, че този и подкаст ще счупи рейтинга по гледаемост. А колкото до задоволяването на мъжете, отдавна знаем, че Кобилкина препоръчва фелациото винаги да се прави на колене. Не в леглото или някъде другаде, а на колене. Жената трябвало да е в подчинена поза, да гледа мъжа в очите, че и да примлясква с наслада това водело силния пол до пълен екстаз. Водете си бележки.